Първо да се извиня, че съм направил резолюцията много ниска с цел относително дългия клип да бъде малък по обем. Значи, това е най-близкото, което притежавам до акумулатор на ножица и мисля, че в България му се казва храсторез. Така, реже ето тук и ето тук. Не знам, няма да мога на ръка да ги преместя. Значи, тук реже и ето тук. Тези долните се движат напред-назад, горните са неподвижни и така режат. Тоест, трябва да сложите шкурката тук и от другата страна, тук и от другата страна, тук и от другата страна и така навсякъде. Това са много манинки ножици, но пък много и затова режат така. Сега ще минем на втората част от клипа, когато ще го пусна това. Същевременно съм го обездвижил с най-различни хватки, защото това не работи, като го натиснеш. Трябва тук да натиснеш и долу да натиснеш, иначе не работи. Трябва да го държи някой и изобщо всичко е сложно. Значи ето, понаточихме го. Шкурката може да не е кръгла, може да е квадратна, просто на мен тази ми е хартисала. На всяка шкурка отзад трябва да има една цифра, както тази е 500. Значи това е... Все пак започват финните шкурки от около 100-120, защото ако е много едра, просто няма да точи толкова, даже ще наразява. Същевременно, ако тук има някакви, не знам, ако сте резали примерно тел с тази ножица и тук има някакви наразявания, те първо трябва да бъдат оправени с някаква пила или нещо такова, нали, преди да бъде точено, защото така са нещата.